Разговаряй с да, ако си го взимал, с нея, ако не си. Стромба. Да. Тестостерон. Да. Инсулин. Да. Метан. Да. Анадрол. Да. Мастерон. Да. Декадурабулин. Да. Болденон. Да. ДНП. Да. Тремболон. Да. Забелязах, че се потя жълто. Очите са ми жълти. Ще припадна. След малко ще ми причерне. Ще започне да мисля свят. Ниско либидо, загуба на мотивация. Не мога да спа както трябва. Мастурбирал ли си пред камера? Да, правя съм. Това си го правил на 17. 17 години започнах, да. Красив ли си в собствените си очи? Не, аз винаги не се харесвам. Колкото и да се гледаш? Да, поне 10 кг. Насякъде. Ако кача повече килограми, най-вероятно няма да доживее 30 годишна възраст. Ти се снимаш, как позираш, как се стягаш, а хомосексуалисти плащат за да гледат това. Да, точно така. Срам ли те от това? Не. Георги Шишков е влогър, фитнес ентусиаст и момче, което няма свян да каже истината за собствената си история. Аз когато съм в основен период, нямам търпение да мина в състезателен, защото приемам много храна и вече ми писна да ям. И... Ти продължаваш да ядеш по 4-5 пъти на ден. Що си гладен? Ти е до точка, където си много гладен, който ти пречи на ежедневието, не можеш да спиш. След малко ще ми причерне. Всичко те дразни, като цяло не можеш да функционираш като нормален човек. И гледаш тавана. И това е всичко, което искаш да правиш. И това е може би най-натоварваща част, поне за мен. Опитваш желанието да лежиш на леглото и гледаш тавана. Подготовка, в която си в момента, колко ще излезе? Заедното, да. Което е 3 месеца, да. Да се готвя. Да. Около 20 минути. Много интересна история за това как започваш с изкарването на пари, които да бъдат инвестирани вече с едни клипчета. Да. Това е историята с клиповете. Това между другото е доста популярно, доста културисти използват телата си да могат да изкарат пари и доста от културистите в чужбина. Чакай. Да. Кой плаща за да гледа това? Ами главната аудитория са хомосексуални мъже. Мисля, това го прави преди вече, не го правя, но... Срам ли те от това? Не. Аз даже съм много открит и в действителност не... Пак би го направил. Аз го правил на 17. На 17 години започнах, да. Да, аз съм много горделив човек и не бих направил подобно нещо. Ако трябва, няма да ходя на фитнес или... Какво мислиш за неговата постъпка? Аз не я одобрявам. Ако е мал месец, в които съм го взимал доста насериозно и съм стигал до приходи от 5000 евро на месец. Ти имаш дете и разбереш, че то прави същото. Как ще реагира? Ами бих провел разговор с моето дете, но ако той е решил да се занимава с това, аз няма да го спра. Това е инсулина, който ще ползвам. Мисля, че вече на този етап е очевидно, че нещо не е наред с мен. Фауно тече вода от всякъде и чувствам се доста по-зле от преди. Сега всеки следващи 5 минути ще става много по-зле и много по-зле. Докато евентуално не се стигне до точката, където казах, че може да припаднете. Ще припадна. След малко започвам да ям, защото ще припадна. След малко ще ми пречерне. Ще започне да ми се вие свят. Няма да мога да вървя в права точка, да в права линия. Стероидите са факторът, който учителят ви по физическо ще скрие от вас. Ако кажем, че искам да приличам на него и имам хубав ген, без зоб, мога ли да изглеждам? Напълно невъзможно. Просто няма как. Хормон на растежа? Не. Винстрол? Той е също като стромбата, да. Т.е. да. Анавар? Не. Изпуснах ли нещо? Взимал съм фетбърнери като клембутерол, ефедрин, туринабол, халотестин. Мисля, че това е. Сега ще изброя част от страничните ефекти, които са асоциирани с стероидите, които изброихме. Високо кръвно. Да, но това беше последствие от теглото ми. Гинекомастия. Да. Обилно потене. Да. Лош мирис. Не. Крампиране. Да. Мазна кожа, акне, пъпки. Да. Окосмяване. Да. Ниско либидо. Не.
Безсъние? Да. Индиректно чрез повечето мускулна маса, оголемено сърце? Най-вероятно. По-ниско ниво на собствено производство на тестостерон? Да. Болки в ставите? Не. Пуснах ли нещо? Косопат. Който го приемах, постоянно имах крампи, даже на два пъти ми замръзна ръката. Както си ядях, е така ми застана, замръзна ръката. Колега ми казва, ти нещо си пожълтял. След 3 дни забелязах, че се потя жълто, което беше малко шокиращо за мен. Банята ми е сърцете и гледам в огледалото и забелязах, че очите са ми жълти. 8 години не си спирал. Аз не взимам постоянно високи дози. Ти с супер минимална доза пак си спираш собственото производство и пак има риск от странични ефекти. Да, те са до живота. Това значи ли, че до последния си ден трябва да си биеш тестостерон? Точно така. Това значи? Да, това значи. В древен Китай дълго управлявали фуд фетишистите. Красива била мъничката жена с миниатюрни кръчета. Още когато момичетата били на 5-6 години, майките започвали да стягат ходилата на дъщери си с бинтове. Гадна работа. Размерът на обувките не трябвало да бъде повече от 10 см. Отвратително.